Един много успешен модел за развитие е франчайзинга. G-Point го доказаха. И ние също мислим, че франчайзинга е път за развитие в козметиката. Знаем, че всяка принцеса се е окопала в замъка си и е много ревнива по отношение на марка, изобщо цялостно маркетингово представяне. Затова сме избрали, дори не предлагаме да е с нашата марка. Регистрирали сме абсолютно нова търговска марка, не предлагаме цялостно ребрандиране, просто достатъчно е да сложим една табела салон от веригата Хайко Queens, да стандартизираме услугите, така че клиента да е спокоен, че ще получи едно и също качество навсякъде. Това е успешният бизнес модел за развитие на Хайпето. Ние вярваме, че има достатъчно капацитет самата услуга да се превърне в достойна конкуренция на филърите, ботоксите и изобщо алтернатива на инжекционните процедури. Виждали сме го. Има достатъчно клиенти, които избягват умишлено този начин за грижа на кожата и съответно има изключително голям потенциал за растеж. Особено сега в момента, след това, което се случи с неуспешните поставяния на ботокса, с това, което виждаме след 10 години, аз го виждам по моите приятелки, предполагам и вие навсякъде го виждате, изкривените лица, мигриралите филари, натрупванията. Не всичко е въпрос на грешен продукт или грешен инжектор, който го е слагал. Понякога продуктите може да са най-добри, да са слагани от най-добрите доктори, но е факт, че след 10 години има остатъци в тялото, които не реагират като кожа. Докторите отказват да правят лифтинг и съответно сега е моментът да се предложи алтернатива на тези процедури. Ние смятаме, че това е Хайфето, като най-ефективна, безопасна и модерна процедура.